comida na cozinha, porque se tem um първи ковио, което направих. То беше на рождения ми ден. Какво означава това? Това означава, че днес имам рожден ден. Да, избрах да празнувам рождения си ден с едно предизвикателство. Защото предизвикателството важи. Се опитам да направя 100 траскари и клек с рамена преса за време. Времето сигурно ще бъде лошо. Все пак, това ти не успех. Да.
7 thruster units. Da. 7. 6. Използваш ти краката. Удобно си справиш, ползвай краката. 5. 5 thruster units. Едно по едно. Давай, 31-45. Давай. Дай повторение, ако... Айде! Едно! Две! Три повторения имаш, 32-15. Айде, три имаш. Давай, три. Давай. Не, не мога да дам такова. Айде, топ всички във Facebook, сега ще я кача.